Добро утро, точно в 8. Вие сте с новините по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Очаква се да бъдат обявени антикризисните мерки, които правителството подготвя. Заявените до сега са на стойност над 1 милиард лева и включват отпадане на акциза за ток и газ, както и добавка към пенсиите. Обмисля се и помощ за семействата с деца. Премиерът Кирил Петков заяви, че още днес предстоят разговори с работодателите. Мярката за хотелите, които са настанили украински бежанци, приключва на 31 май и няма да бъде удължена, въпреки че скоро предстои откриването на туристическия сезон. Част от собствениците настояват тя да бъде удължена. Имаме готовност да продължим и през летния сезон, тъй като сами разбирате, нашите хотели са нискокатегорийни и ние не очакваме кой знае какви резервации, да не кажа почти нулеви. Според Румен Драганов от Института за анализ на туризма, има легла и възможност украинските бежанци да останат там, където са, защото се оказва, че парите, изплащани от държавата, са достатъчни за поемане на разходите. Заедно с потока от бежанци отпаднала и темата с работната ръка, каза още той. Правителството трябва да вземе решение до 31 май дали удължава този срок за тези, които вече са настанени. Всички ново пристигащи, които са някъде в рамките около 2400 дневно. Войната в Украина не е спряла и бежанците не са спряли да идват. Тоест ние имаме някои, които са пристигнали през месец февруари-март и са настанени до 31 май, но тези, които сега пристигат, те не са до 31 май. Нали? Те имат Магдан 3 месеца напред. Руската инвазия не върви по план. Това е заключението на НАТО и на британското военно разузнаване. Няма превзети значителни територии. Бойните действия вървят бавно. Понесени са огромни загуби. Според Лондон, Москва е загубила около една трета от сухопътните си сили, разположени в началото на войната на границата с Украина. По данни на различни източници, броят им е бил не по-малко от 130 хиляди. По информация на Франс Прес, обаче, руският натиск върху Украина остава силен. От украинското командване признаха за свои неуспехи в Донбас. В традиционното си обращение президентът Володимир Зеленски каза, че преговорите за извеждането на бойците от металургичния комплекс Азовстал в Мариупол продължават. Той добави, че санкциите срещу Кремъл трябва да се увеличат. Работим по засилване на санкциите срещу Русия. Партньорите ни трябва да вземат решения, които да ограничават връзките на Русия със света всяка седмица. Окупаторите трябва да усещат растящата цена на войната за тях, да я усещат постоянно. Сега приоритет е петролното ембарго. Колкото и да се опитва Москва да пречи на това решение, времето на зависимостта на Европа от руски енергоисточници е към своя край. И това не може да се промени. Парламентът във Финландия започва дебат за членство в НАТО. В края на миналата седмица президентът и премиерът на страната изразиха желанието си да се присъединят към Алианса. Подобно намерение заяви и Швеция, където днес премиерът Магдалена Андерсон ще води специално заседание на правителството, посветено на членството в Северноатлантическия пакт. И Хелзинки, и Стокхолм посочват като основен мотив за присъединяването си желанието за увеличаване на сигурността си, особено след нахлуването на Русия в Украина. Първото и единствено пълнолунно затъмнение за тази година започна преди няколко часа. Кадрите са от аржентинската столица Буенос-Айрес, където стотици професионалисти и любители на астрономията, въоръжени с телескопи, наблюдаваха явлението. А то се случва, когато Луната навлезе в сянката на Земята. Тоест, Слънцето, Земята и Луната се подредят в права линия. Това се случва при пълнолуние. Нашият спътник изглежда по-голям, защото е най-близо до Земята и затова се говори за суперлуна. Майското пълнолуние се нарича още цветно, защото традиционно в северното полукълбо е времето на цъфтеж на цветята. Затъмнението може да се наблюдава в Европа и Африка, като най-атрактивно може да се проследи от Атлантика и Южна Америка. Сега по Българската национална телевизия следва прогнозата за времето. Тя ще бъде представена от Владимир Ковачев.